Сега ще проверим, днеска 2 януари, ще проверим този кошер, да видим какъв му е проблема. Пчелите са неспокойни, да видим дали няма храна или майката не е наред. И сега ще разберем. Температурата е около минус 7-8 градуса на 2 януари. Те още не са яли храна. Нямат храна. Не се и докоснали даже. Изрезал ли си дупки, за да бидат? Я, що не имахме с направо плик? Сега колко студено, нито ще се разтопи, нито... Я извади. Ма не, те не са отзад на този кошер. Имат мед, имат всичко. Освен майката нещо да няма. Не мога да установя нищо. Не мога да разбера в момента. Не мога да разберем и нищо. Имат храна. Така ли се движи? Движи ли се така? Да. Движи се, да я го знам. Значи не е проблема храната, евентуално нещо друго ще не е проблем, но... Може и майката да е загинала. Това не беше ли тази майка да я купувахме? Не, тя в този е купената. Това е. Ня ли отвориш някой да видиш другите дали ядат и какво правят? Да не би да ни им харесва тази храната, самата храна. Не ми харесва. Не може ли да ни я докосне? Не можем. Нещо към фърчита, не. Ето изяда, ядат тук. Ядат малко. Не, чакай. Не може ли въобще да ми ядат, да не са починали? Еми тия не са починали. Да, въобще не са Не, починали. си имат по храна. А те нещо им се виждат малко. Не могат всички да живеят. Ай, това е. Ще видим по-натам какво ще се случи.